Здравейте, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Мариан Маринов пита съвсем директно. Себастиан Фетел има ли шанс отново да стане световен шампион? Интересно е наистина как ще се развие кариерата на Себастиан Фетел от тук, след преминаването му в Астън Мартин до година. Според мен, никога не бива да се казва никога в Формула 1. Всичко е възможно. Разместване на пилотите, развитие на отбора на Астън Мартин до битка за титлата. Но така, при по-стандартен начин на развитие на събитията в следващите години, много трудно можем да си представим, че отбора на Racing Point, бивши отбор на Джордан, ще бъде в състояние в така обозримо бъдеще, когато в крайна сметка ще разглеждаме кариерата на Себастиан Фетел, да се развие до степен да се бори Себастиан за спечелване на световната титла. И един евентуален друг трансфер, примерно в посока Мерцедес, би могъл да бъде по-вероятната възможност, евентуално, казвам, или връщане в Red Bull, зависи какво ще стане и с Red Bull, Honda, как ще се развие кариерата на Макс Верстапен, отново да го изведе на пътя към спечелване на титлата. Но може би така по-текстен въпрос е да стане световен шампион с Астън Мартин. По-скоро си мисля, че много трудно можем да очакваме такова нещо. Разбира се, нека да видим как ще проработят всички тези мерки, които толкова много години се готвят и най-после започват да влизат в формулата. Ограничение на бюджетите, някакви нови технически правила, които също да поизравняват силите, ограничаване на времето за изследвания при топ-отборите. И в крайна сметка резултатът ще бъде много интересен от всичко това. И естествено, пряко ще се отрази на отговора на въпроса, ще може ли отново Себастиан един ден да се бори за титлата. Благодаря за изпратения имейл на Йоан Маринов. Простете, ще се видим отново скоро.